Моята борба е за няколкото секунди извънредност. Останалите секунди, мигове, часове, аз съм ги пожертвал. Три мига на абсолютна извънредност осмислят целият процес. Кръговрат и по този начин циркулира цялата материя. Просто трябва да знаем какво пеем. Пътят нов е готов, откъдете се измени. Няма да е тоя перформанс, няма да е оговорка. Пълна реакция. Мога да дам на алт да пеем мотив от сопран. Разбирате ли го това? Трябва да сме вманиачени на тема комуникация. Не просто на тема пеене. Това изобщо не е достатъчно. Приятели, нека никога да не мислим, че сме достатъчно близко до целта. Винаги съм вярвал в това нещо, което е в България. Тук има огромна жажда за съдържание и за смислени неща. Изглежда, че е това е трудно и че не е така. Но истината е, че в България могат да се случат неща, които никъде другаде не могат да се случат. В България условията са трудни, но изключителни. България е страната на крайностите, на абсурдите и на феномените. За мен крайностите са условия за проява на нещо екстраординарно. Не бих искал да съм в пространство, в което няма крайности. Хора на лабораторията, ансамбъл на лабораторията и Генезис оркестър. Смятам, че в тази свобода и в тази импровизация е един друг аспект от музиката на бъдещето. Музиката на бъдещето аз наричам музика на абсолютното съдържание. Но съдържанието е това, което може да спаси този изхабен от формите свят. That's the thing, you know, if you don't have love for this work, then you really, what are you giving? Where are you giving this from? It's not an academic exercise solely. It has to be done with great passion and commitment and faith. And he's doing that. He's really in love with the work. And you feel that in his presence. You really feel safe. Аз мисля за магията, след която хората ще си променят живота. Аз искам да си променяме животите. И ако музиката ни помогне с 1% да живеем друг живот, значи сме на прав път.